Здравейте, приятели! Аз съм Анелия от Ножици и тук съм си подготвила един доста дълъг списък с теми за видеа, които съм решила да направя. Един мъдър човек ми каза, след като се чудих на какви теми да записвам видеа, за да ви бъда максимално полезна, той ми каза, ами какво би искала ти да знаеш в началото, когато започваше да правиш бизнеса, какво би искала да ти бяха казали, за да ти стане по-лесно. И аз седнах една вечер и се върнах назад в спомените си и изписах всичко, което бих искала да знам, за да ми стане по-лесно, за да мога да мина по-бързо през нещата, като това не включва само технически хаото неща, а включва много, много неща, които ти минават през главата, много ментални състояния, много емоционални състояния, за които също ще говоря, защото ние сме хора, емоционални сме. И това е част от живота ни, част от пътя ни и част от това, което ни прави силни и това, което показва какви сме всъщност. Затова тези уроци са също толкова важни, колкото хаото стъпките. И някои от вас сигурно знаят, че аз се занимавам с интернет-маркетинг, заедно с моята най-добра приятелка, де си имаме агенция, по която работим от 3 години, вече ще станат 3 години. И сме минали през ужасни моменти, но никога не се отказахме да го правим. Сега вече се вижда успеха ни, вижда се как правя видеа, разказвам някакви неща, как се снимаме, пътуваме, обаче за да стигнем до този момент, преминахме през много, много тежки моменти. И когато някой от вас тръгне да прави такова нещо, аз искам да съм споделила какво е било при нас, за да не останете разочаровани, да не очаквате някаква розова действителност, която не става точно така, и да бъдете готови и силни за това, което следва. Вчера, докато снимах, ми се запълни картата и се стъмни, затова днеска продължавам това видео и изглеждам по малко по-различен начин. Те говорихме си за това как започнахме нашия бизнес с Деси, защото смятам, че тази история е важна да бъде разказана, защото много хора имат нужда само от това да чуят, че изобщо е възможно, че някой друг съвсем обикновен човек, като всеки друг е успял да го направи, че не е имал семейство с куп пари или връзки. Такава е и нашата история всъщност. Ние завършихме във Варна, карахме стаж, където научихме дигитален маркетинг до някаква минимална степен. След това си купувахме американски курсове, за да можем да апгрейдваме знанията си и да ставаме все по-добри. Преместихме се в София, живяхме и все още живеем под наем. Тогава живяхме в една малка гарсониера, защото само толкова можехме да си позволим. Бяхме бездомни за 3 дни, за щастие Цвети ни приюти и трябваше да започнем работа. Аз като цяло изобщо не исках да започвам работа, но знаех, че е важно да отида и да натрупам реален опит в реалния бизнес, за да видя как се случват нещата. И тъй като никога не бях работила на такава работа досега, знаех, че трябва да започна стаж. Съответно, стажът ми беше с заплащане от 350 лева на месец за 6 месеца напред, като в тези 6 месеца заплатата ми се повиши до 500 лева. Когато напусках работа на 11-тия месец, мисля, че взимах 700 лева вече. Така да се каже, аз не бях изтъргувала добре уменията си и се бях подценила в това, което мога. Деси от друга страна изтъргува много по-добре нейните умения и се договори заплата, мисля, че беше 1000 или 1200 лева, не си спомням. И така, двете трябваше да започнем работа. Започнахме. На мен определено не ми харесваше да ходя на работа. В началото ми беше интересно, нови хора, нова среда, нови неща, които да правя, нов град. Но времето започна да минава. Минаха се няколко месеца и аз започнах да се депресирам. Имах усещането, че си продавам времето за жълти стотинки, което всъщност беше така. Правих супер много неща, но не се чувствах удовлетворена от това. Пишах от време на време в блога, но някак си и там се бях изгубила. И въобще ли в един момент сякаш
всичките те илюзии за по-хубав живот се пукнаха като балон и не беше това, което очаквах. Знаех, че не съм си на мястото, не се чувствах комфортно и че трябва да направя нещо. И аз го мислих много месеци преди да напусна това всъщност нещо. Дали да напусна, дали да остана. Обаче, онова нещо, което ти казва, бе, ти ще се справиш ли? Тук имаш сигурна работа, родителския натиск до някъде. Те кара да оставаш и да чакаш времето или някой друг да реши вместо теб. Което аз с времето разбрах, че е безкрайно грешно нещо, което може да направиш. Защото живота ти е проекция само на твоите решения. И ако вземеш решението да изчакваш и да чакаш времето или някой шеф да решава вместо тебе, просто си загубен. Ако имаш мечти, трябва да предприемеш действия, за да ги осъществиш, защото те не се сбъдват сами. Закона за привличането не работи само с мисъл, той работи с действия и то целенасочени действия. Тук е момента да кажа, че ако тръгваш да правиш собствен бизнес или имаш такава идея, ако имаш продукт или услуга, които можеш и искаш да продаваш, не дай да напускаш работа. Започни го в свободното си време. Лиши се от личен живот, ако щеш от гадже, от време навънка, от бирички с приятели и кафенца с приятели. Лиши се от всичко това и започни целенасочено да действаш, за да си постигнеш целите. Защото момента, в който останеш без пари, който неизбежно идва, ако си прибързал, е момента, в който губиш мотивация, губиш смисъл и шанса да се откажеш е огромен. Може и най-вероятно си бил на правилния път, обаче падне ли ти мотивацията, изчезне ли вярата, край. За щастие ние с Деси бяхме двете през цялото време, нас също не ни подмина това нещо и сега ще разкажа. И заради това, че бяхме двете, когато едната изпаднеше в това състояние по някакви много щастливи стечения на обстоятелства, другата беше много трезво мислене. И успяваше да я издърпа от психическата дупка, в която беше попаднала. Затова за мен е единствения възможен път да правя бизнес е с партньор, в случая най-добрата ми приятелка. Ние сме много повече от бизнес партньори. За мен Деси е семейство, тя ми е като сестра. Аз съм единствено дете, както знаете. И така да връщам се на историята с работата. Не ми харесваше, аз го отлагах, докато не дойде един момент, в който трябваше да се започне работа по нов проект, което означаваше пренареждане на хората от екипа и аз трябваше да бъда разпределена да работя по проекта, което означаваше в следващите 8 месеца само да говоря по телефона с някакви общини и толкова. Никакъв дигитален маркетинг, нито една реклама, нито една креативна публикация, нищо. Слага, спираше ми се кранчето на това, което всъщност мога да правя най-добре за 8 месеца. И изчаках да получа някакъв бонус, с който се опитаха тогава да ме спечелят и аз казах, че няма да го направя. За мен 8 месеца да не работя това, което работя, бяха пагубни. Ако 8 месеца в дигиталния маркетинг са много, там дори 8 седмици са страшно много. Нещата се променят толкова динамично, че излезеш ли от тази сфера за 8 месеца, по-добре не се връща изобщо там. Супер голяма динамика и аз казах не. Съответно, казвайки не, аз знаех, че трябва да напусна работа, защото такива бяха обстоятелствата. И всъщност тогава ръководството на компанията ме постави пред крайно обстоятелство аз да вземам решение това или това. Не аз се бях поставила в това обстоятелство, за което аз само съм си виновна. Затова и казах преди малко, че ти трябва да вземаш решенията за себе си. И тъй като някой друг взе решението вместо мен на практика, за мен беше останал само избора. И аз избрах да си тръгна, но не го реших сама. Седнахме с Деси, говорихме го и решихме, че започваме да правим нашия бизнес, защото тогава стоеше още един въпрос. Дали да напусна и да си намеря друга работа, или да напусна и да започнем да работим върху бизнеса. Решихме второто. Деси оставаше на работа, трябваше от някъде да идват пари, защото моите пари, макар и малко, тотално спираха.
имаше родителски натиск, ние очаквахме много по-бързо да се развият нещата. На този етап имахме само един клиент, който работеше, с който работехме заедно и до ден днешен продължаваме да работим с тях. И това нещо ни даде вяра, че всъщност ние можем да продадем уменията си, които така или иначе в момента продаваме на работа. И започнахме да го правим. Аз останах вкъщи, това беше януари месец. Януари май ми беше предизвестието, февруари. Направихме си фирмата, защото не можеш да работиш просто е така в сивия сектор. Можеш да тестваш, според мен, за известно време да си валидираш идеята, но след това задължително трябва да си направиш фирма, вземеш счетоводител и всичко да си върви по канален ред. И започнахме да правим сайтове, аз започнах да гледам курсове, трябваха ми допълнителни умения, защото вече не трябваше да правя само дигитален маркетинг, а да управлявам бизнес, което означаваше продажби, счетоводство, ценообразуване, всякакви такива неща. И след като си направихме сайта, просто го оставихме, оставихме го да се индексира, не се рекламирахме във Facebook, мисля, че пуснахме една реклама, дадохме безплатна консултация, обадиха ни се някакви хора с много малки бизнеси, които не можеха да си позволят услугите ни, които тогава бяха безумно евтини, защото започвахме и всъщност в старта използвахме по-ниски цени, за да можем да натрупаме портфолио, за да може да започне да се разпространява мълбата за нас. Само че клиенти нямаше, макар и на тези ниски цени. Аз ходех по срещи, консултирах хората, правих cold calls. Бях изгледала курса на Джордан Белфорд, Straight Line Persuasion Formula, където правих всичко мотамо. Нито един успешен кол нямах, вероятно. Аз не бях убедителна или това изобщо не е моя начин на комуникация, не знам, но фактите си факти, нямах нито един успех. Междувременно видяхме, че нещо трябва да се прави, аз паралелно работих по активите на агенцията и също гледах обучения за афилиейт маркетинг, който много ни допадаше и на двете. Изглеждаше така, сякаш доста бързо ще забогатеем от него. Представяхме си някаква розова действителност с милиони и пътувания. Много важно да кажа голямата причина защо. Защо изобщо оцеляхме през това време и вярвахме, беше защото искахме да пътуваме. И всеки път, когато паднах в психическа дупка, аз поглеждах самолетите и си казвах скоро, а не скоро. И това много ме крепеше, между другото. Мечтите ми да пътувам ме крепяха в днешния момент, когато беше трудно. И изгледах куп курсове за афилиейт маркетинг, уж хаото, стъпка по стъпка, обещават ти, че за един месец едва ли не ще направиш $1000 и ние вярвахме в това нещо, между другото. Рекламирахме чужди продукти с наш рекламен бюджет в очакване на хилядите долари, които така и не дойдоха. И в този момент спрях да вярвам в тези курсове с големи обещания, защото това са само продажбени трикове, които всъщност не работят. Или хората ти спестяват голяма част от истината, или просто ти няма как от човек, който няма абсолютно никакво знание за 3 месеца да натрупаш някакво състояние от такъв тип бизнес. Трябва ти изграждане стъпка по стъпка, все едно да очакваш, като гледаш един каратист професионален, как се състезава, да влезеш в залата, да потренираш един месец и след този един месец да си като него. Ами няма как да стане. Има качества, които трябва да натрупаш през времето. Има начин на мислене, който трябва да се промени. И е много интересно, че това всъщност оказва огромно влияние върху бизнеса ти и върху работата ти. Затова ако сега започваш, трябва да бъдеш готов да минеш по пътя. И ако искаш нещата да стават бързо, моя опит показва, че те не стават бързо. И всъщност ние бяхме направили агенцията, фелнахме с афилиейт маркетинга, изгубихме страшно много пари, които тогава и без това нямахме, ама си бяхме инвестирали абсолютно всичко. Живеехме вече с заплатата на Деси, защото моите спестявания свършиха и трябваше да си споделим бюджета. И това беше момента всъщност, в който
емоционално, психически, физически ти споделяш всичко с другия човек и му имаш 1000% доверие. Аз на нея имам повече доверие, отколкото на себе си. И това е факт. Все още живеем с споделен бюджет, даже вече не е нужно да живеем с споделен бюджет, обаче още някакси не можем да свикнем с това, че трябва да си разделим парите, което е много странно. Има семейства, които не живеят с споделен бюджета, а ние сме си споделили абсолютно всичко в името на това да сбъднем мечтата си. И си струваш. Мога да ти кажа, че си струваше и пак бих го направила, и пак бих минала през този път, ако трябва. И в крайна сметка нищо от това, което правихме, не проработи, трябваше да намерим друг начин. Тогава Велизар вече беше постигнал някакви успехи в дропшипинга и постоянно ни увещаваше ние да си направим магазин в eBay и да започнем да продаваме. И ние в крайна сметка поддадохме на тези молби. Направихме магазина и действително започнахме да продаваме. За около 6 месеца той ни изкарваше едни прилични пари, които да ни помагат да се издържаме. И тук е момента да благодаря и на моята майка, която всеки месец ни изпращаше по 400 лева, с които ни помагаше, въпреки че нямахме много голяма ментална подкрепа от родителите си. Мама много ни помагаше, както и на Деси родителите много ни помагаха.